Айде бе, колко време ще чакам? Даже съм ти взел от твоето, човек. Извинявай, писах си с Кремена и тотално се изключих, човек. Коя Кремена, бе? Та от Тиндър от втория ден ли, бе? Бе, човек, пишеме си от 3 дена. Много ме кефи чувството и за хумор, енергията и... Изобщо не съм вярвал някога, че се влюбва в някой. Просто докато си чата с него и не съм го виждал никога. Но тя имаше много яко тъпсе между другото, а? Кога ще стават работа да викаш у вас, бе? Имаме среща утре и направо нямам търпение. И най-готиното е, че нали ме знаеш какъв съм аз, малко странен такъв чалът. Казах и, че не си падам по шумни места и не ме кефи самата обстановка. И тя реши да ми предложи някакво място, което е насред природата. Даже каза, че ще ми прати координати. Абе, вие май двамата сте някакви болни мозъци, ама са тая. Да навържи утре. Да. Остават 5 метра. Здравейте, започват бити новините в Ваня. До дома. Заради мръсния вид извънредни проверки. Ало. Почна да ме залага, нали, нещо да ме върти. Ами, гримирам се, ще излизам. Инцидентът не го отказал от хобито му извън. Смятам. Ами, с бялата риза ще съм. Няма да съм разголена, както ти си мислиш. Не знам, изглежда ми много свестен, имаме супер много общи теми. Надявам се да се харесаме, да си паснем. Но ще видим де. Откривателят на мъртвият Атанас отивал на работа, като се натъкнал на зловещата находка. Разбрахме се да се видим в парка и после най-вероятно ще ходим някъде да хапнем. Да. Добре. Мога затварям ти, че трябва да излизам вече. Не мога да... Да, хубаво. Айде.